Бате, добре ще свърши този колапс. Най-накрая няма никой да атакува. Извънземните се тръгнаха, това е вече хубаво. Да, и аз така мисля, но ти не забравяй, че те казаха, че се върнат. Как казаха, че се върнат, бе? Как? Кажи ми как? И защо? Защо се връщат? Да, но се трябва да се бием, казвам ти. Чакай, ти си ли едно малко извънземно? Да, ти май си малко извънземно. Значи, признавай се, иначе ще бъдеш убит. Не съм извънземно, аз съм андроид. Как андроид? Ти си само андроид. Аз си извънземно. Сериозно ли? Ти си мислиш, че ме атакуваш? Ще се сели за това. Значи сега вземам те и повече никога повече да не си идваш на тази планета. Добре, няма да идвам. Да ти казвам, че скоро ще се върна. Ето защо го казваш. Защото ти си извънземно и те казаха, че ще се върна скоро. Да. И сега удар!